Телевизия Европа, Свободна зона. Времето за разсъждения през литература и за литература вече започва. Тук като повод за среща днес имаме една наистина много поучителна книга. Ноам Чомски и Давор Джалто са автори на тази книга. Югославия, мир, война и разпадане, издателство Сиела. Трябва да кажа, че това е една от книгите, които за да бъдат четени и разбрани е необходима специфична експертиза и познание както за това кой е Ноам Чомски и какви идеи изповядва, така разбира се и за реалностите и истинската логика на процесите, които се случваха в Югославия още от времето на Голямата федерация, СФРЮ, Съюзна република Югославия по-късно, Съюза Сърбия и Черна гора и в крайна сметка разпада на федеративния модел. Мои гости сега са Димитър Николов, който е, така да се каже, редактора, работил основно по книгата на Сиела с автори Ноам Чомски и Давор Джалто, и Николай Кръстев, журналист, който е и един от експертите по тема Югославия, бил е кореспондент на Националното радио в Белград преди години. Добре дошли. Добре заварили. Да започнем първо с издателя Димитър Николов. Какъв беше смисъла и какво ви накара да се ориентирате към тази книга? Ами, първо личността на Ноам Чомски, който е един от най-влиятелните съвременни западни американски интелектуалци, политически анализатор, наблюдател, дисидент по негови собствени думи, който твърде често се противопоставя на официалните, така най-масовите позиции спрямо западната и особено американската външна политика. А и самата тема за Югославия, според мен, има нужда от една книга, която да поднови разговора за Югославия, защото там все още има теми, събития, въпроси, които остават неизяснени. Колега Кръстев, според вас, каква е стойността на една книга за Югославия, разработена от човек с по-скоро радикално ляво мислене и на практика човек, който наистина не познава, той не е и с претенцията на познавач на строго югославските политически процеси, а просто дава един доста условен широк контекст, в рамките на който може да се създаде доста погрешна представа. Ма той дори не дава и контекст на всичко това, което се случва в Югославия. Господин Чомски, аз моята така среща с него, интелектуална среща, трябва да призная, тя не е физическа, не сме се виждали с него, но от това, което той през годините е писал за Югославия и за Балканите от 1998 година и тук в тази книга, преди да влезем в вашето студио, имах възможност да се запозная и с някои негови текстове, свързани с това как той е защитавал сръбските и югославските дисиденти през 70-те години и 80-те години, което наистина е интересно. Ето това не го знаех, например, за него. Това ми допълни представата за него. Явно той наистина не е в мейнстрима на голямата политика, не познава нещата, изхожда през свой, така да го кажа, кръгозор, от който възприема нещата, качва се на своя кула, оттам вижда много различни елементи в пространството. Не вижда обаче реалността в очите. Гледа на Югославия по един свой си начин, твърде интелектуален, както вие казахте, ляв по своя характер. Подобна книга има смисъла си да се появи в литературното пространство, с оглед на това човек да види един друг тип разсъждение. Но това разсъждение обаче не е реално, дотолкова доколкото не почива на реалността в политическото пространство. Той не познава, не казва, например, как се появи
появява Милошевич на политическата сцена, но пък за сметка на това го защитава. Той не казва, че Милошевич е отговорен за всичко това, което се случва в територията на бивша Югославия. Да, той казва ни много неща, казва много факти, но не прави реален анализ на това, което става в това пространство през последните 30-50 години. Някакси ние не може да обясним. Анализ, той е по-скоро съвсем така условно и деликатно казано едностранчив. Доста едностранчив, да. Докато четях книгата, защото е хубаво на едно място човек да види и едното и другото обяснение, ние обръщаме внимание на Ноам Чомски, но е добре да поговорим и за Давор Джалто, който е наистина професионален историк, човек, който дава реалния контекст на събитията в Югославия през последните 50 години, за да се стигне до разпадането й. Да. Та той доста ясно и така смислено обяснява какво се случва. Той дава рамката, той всъщност подрежда нещата, да. Структурира ги като времева последователност, като хронология. Като хронология, но и като коментар на някои от събитията, които се случват през този период, защото те се случват в крайна сметка. Примерно за движението Маспок, което е в Хърватия. Да, да. Хърватската пролет, което е интересно. Да. Това е момента, когато на Ноам Чомски, малко по-късно през 80-те години, защитава Белградския университет, който иска да му отнемат автономността. Така че има неща, в които подредени по един начин изглеждат малко по-добре, отколкото от самия Ноам Чомски. Но пак се напарче. Между другото, направи ли ви впечатление, не знам степента, интересен е като текст, интересни са като автори, но вашата редакторска работа и издателската, изобщо от гледна точка на познанието на проблемите и процесите в Югославия, понеже не видях никъде български авторски коментар. Защо нямаше? Не мисля, че има нужда. Всъщност коментара за книгата е дело на... Ами да го в контекст? Мисля, че Давор Джалто се е справил много добре с това да преведе в контекст текстовете на самия Ноам Чомски. Няма ли нужда български коментар, защото България има свое виждане, свое приемане на образа на Югославия? Според мен по-важни са фактите, а не вижданията в случая, защото и Давор Джалто и Ноам Чомски посочват данни, а не само позиции. И аз искам тук да попитам и колегата дали тези данни, дали е открил грешки и неверни неща в данните. Данните като данни не, за мен обаче малко коментарът на господин Чомски и неговото възприемане на процесите остава сложно, трябва да призная. Не мога да ги приема, защото аз съм бил и през 97, 8, 9, още в целият този контекст съм се занимавал с Югославия, малко по-късно също съм продължавал да се занимавам почти до 2012 година. Непрекъснато имам предвид и затова за мен малко е странен начинът, по който той възприема нещата. Той критикува доктрината за хуманитарната интервенция, но какво щеше да стане, ако нямаше хуманитарна интервенция в Косово? Той на този въпрос не отговаря. Сравнява механично, доколкото аз виждам, темата с кюрдите в Турция и косовските албанци. Това е пак една механика, която, нали това казвам, той от неговата кула, той от неговата кула вижда много различни неща в пространството около нас. Те са ми сравними неща от тази гледна точка. Ами, всъщност, може да се включа по повод за това какво щеш да стане, ако нямаше бомбардировки. Какво? Ноам Чомски отговаря на този въпрос в книгата, според него. Неговата позиция е, че е възможно, било е възможно да се достигне до дипломатическо решение на конфликта. Ето, това трябва да има познавач по темата, който да бъде консултант, не просто подлог, сказуемо, пряко допълнение и правопис да се редактират, доверявайки се на това, че Чомски е име, а човек, който познава от българска гледна точка и като коментар, но и много добре фактологията на проблема. Защото никъде, например, не се проследява конституционното равнище на разпадането на Югославската федерация и никъде не се споменава динамиката и хронологията на формулите за Косово, които биваха предлагани. От гледна точка на тези реалности, книгата на Чомски изглежда
доста асиметрична. Значи това е, не можеш да сравняваш Косово с кюрди, най-малкото защото Косово е имал през целия период на Югославия различни форми на конституционен статут и конституционна перспектива. Кюрдите са съвършено друг тип проблем. Нали точно така? Точно така. Това просто са несъвместими като, като начин на разсъждение с оглед на това, че едно е кюрдите в Турция, съвсем различно е кюрдите в Ирак, или пък да не говорим на Сирия, тема, която сега е интересна. Някак си той вътре поставя много деликатен и един, но поне деликатен начин, сравнява и с темата с Холокост. Това за мен също някак си... Да не кажа дори, че е грозно и не е етично. Абсолютно, да, към тези жертви наистина от Втората световна война. Защото наистина тези хора са страдали за това, че са етнически принадлежни. Принадлежност към този етнос и вероисповедание юдейското. Но какъв е проблема спрямо косовските албанци? Той това го казва спрямо Сребреница. Да, и спрямо Сребреница, да. Но така е един, че пак също се приема, защото той причупва по един много интересен начин също, че това е битка между исляма и християнството. Да, а такава битка няма. Няма, разбира се. Аз не съм съгласен, че той казва това, че това е битка. В негови статии се появява. В негови статии го има. Дори цяла глава. Дори да ви върна към началото. Ето какво, например, вие като редактор знаете за югославския самоуправленски социализъм? Ами, запозната съм. Като концепция. Как се появява? Защо се появява? В смисъл, редакторската работа и необходимостта да имаш критичен, съдържателен поглед към проблема. Какво имате предвид под критичен поглед? Имам предвид този модел социализъм, как се осмисля според вас българският читател, какво трябва да разбере за него, защото това започва. Нали? Това е периода, когато Едвард Кардел, словенският идеолог на Съюза на югославските комунисти, решава да го разработи. Това е един експеримент. Джилас. Един самобитен югославски експеримент в социализма, който се опитва да се отклони от съветския тип социализъм и да създаде нещо ново на местна почва, като поне на теория вкарва повече демокрация в страната. На практика тази демокрация е ограничена, но все пак, доколкото съм запознат, тя е била, т.е. свободата в Югославия е била доста по-голяма, отколкото в българския социализъм. Тук може би обаче, понеже колегата Кръстев припомни Милошевич и беше така любезен да ни прати един спомен от велико събитие, велико в смисъл, драматично, то е началото на исторически поврат. Което предопредели в крайна сметка всичко това, за което пише и Ноам Чомски днес. Да, точно така. Слободан Милошевич на Гази Местан произнася слово по повод 600 години от битката на Косово поле. Нека да го видим и да го чуем, разбира се. Част от него. През 6 векова Сърбия е овде на полю Косово бранила себе, али е бранила и Европу. Ona се тада налазила на njenom bedemu koji je štitio evropsku kulturu, religiju, evropsko društvo u celini. Zato danas izgleda ne samo nepravedno, već i neistorijski i sasvim apsurdno razgovarati o pripadnosti Srbije Evropi. Ona je u njoj neprekidno, danas kao i pre. Razumije se, тя е в нея непрекъснато. Днес, както и преди, разбира се, по свой начин. Но такъв, който в исторически смисъл никога не я е лишил от достоинство. В този дух ние днес продължаваме да градим общество, богато и демократично, и така да допринесем за просперитета на своята красива и в този момент несправедливо нападната страна. Но така допринасяме и за усилията на всички прогресивни хора в наше време, които се борят за нов, по-хубав свят. Този фрагмент показва две много важни неща. Образа на Милошевич като политик,
но и голямото разминаване между политически език, смислите на думите от една реч и това, което се крие. От това е Милошевич в началото на неговата политическа кариера. Той е вече взел властта в Сърбия. В Сърбия на ниво република, да, в рамките на Съюзна федеративна република Югославия. Все още, да. Да, все още тогава. Да. Той говори, че отново Сърбия е изправена пред битки и в битки. Да. Ако вие говорите, защото цялата реч е много интересна да бъде чута, тя трябва да бъде преподавана, според мен, за да имат хората една реална представа какво е Милошевич и защо се разпадна Югославия, защото Югославия наистина имаше и други шансове. Аз и с Стипе Месич, хърватският представител в председателството съм имал възможност да разговарям. И който, той ме казал... впрочем, е един от основните герои на хърватската пролет 71-а година. Той също е поставен под възбрана за политическа дейност в онзи момент. Той ми е разказал, че имал възможност да бъде запазена Югославия в една по-хлабава конфедерация и възможност тя да преживее. Но именно политиката на Милошевич, защо се връщаме към тази реч от Гази Местан и тези 600 години? За да видиме каква е основата? Основата е именно тази. Да, да. Когато човек говори за нашите главни битки, как ние трябва да се биеме, че ние можем, нищо друго да не може да правим, обаче може да се бием и можем да вървим и да променяме света. Не може да се променя света, той каза 21 век с битки, ама ето ти говориш за тия битки. Ама нещо друго също има, ето към господин Николов, например, какво знаете и какво трябва да знаят българите за меморандума от 1986 година на Сръбската академия за наука и изкуство? Може и да уточните, да припомните малко за него. Това е достатъчно емблематично, меморандума на САНУ, както е известно, Сръбска академия науки и уметности. Чувано ли е за него? Смисъл, в България не се знае. Не. Не се знае. Значи ето, това е едно от теоретично повратен момент, се измерим с, ако не и с по-висока стойност, 3 години преди словото на Слободан Милошевич на Гази Местан. Това е документа, който на теоретична основа академиците от Сръбската академия за наука и изкуство разработват теоретичния модел защо Югославската федерация, голямата федерация е неравнопоставена и защо едва ли не през тяхната логика страда Сърбия. Тук имаме не само конституционен, но и много особен икономически анализ. И ако имаше един предговор на български познавач, той щеше да отбележи две неща. Първо, че Чомски не споменава въобще меморандума и второ, че меморандума сам по себе си дава анализа му съвсем друга проекция на темата разпад на Югославия. Държа да върна темата към личността на Слободан Милошевич и да подчертая, че Ноам Чомски не защитава Слободан Милошевич в тази книга и в своите речи. Той е приятел с опозиционери в Сърбия и дори казва на няколко места, пише в книгата, че е имало шансове за свалянето на Слободан Милошевич преди Косовската война, че сръбската опозиция е била достатъчно силна и че бомбардировките са засилили позициите на Милошевич и радикалите националисти в Сърбия, защото са обединили дори западно мислещите хора зад националната кауза за защита на Сърбия. Точно тук е нужен този анализ, който е анализ на основа на познаването. Проектът Рамбуе беше подписан от представителите на косовската албанска делегация, но беше отхвърлен от сърбите. Тогава кой беше? Милан Милутинович беше президент, а премиера също беше така много... Никола Шайнич участваше в делегацията. Проблема на бомбардировките беше в това, че те искаха да принудят в крайна сметка след отказа да се приеме формула, да се тръгне към намиране на приемливо решение, което да доведе до крайен компромис. Защото първо беше формулата решение на Косово в рамките на Сърбия. В рамките на Сърбия означава конституционно измерение.
решение в рамките на Сърбия. Или това, или широка автономия в рамките на Югославия. Беше отхвърлена формулата в рамките на Сърбия, остана да се дискутира в рамките на Югославия, което също се оказа неизпълнимо. Ето защо тези навързани неща водят към извода, че без тази въздушна операция щеше да бъде невъзможно. Плюс това ролята на Буер Букоши. Това е изключително важно. Този човек убеди персонално Бил Клинтън да пристъпи радикално към такава операция. Само да подчертая. Добре. Благодаря ви за подаването на сигнала, че е време да свършваме. Благодаря ви и на вас за готовността да отговорите. Това ще стане след новините. Нека да ги видим с признателност.